То най-вече ме притеснявате начин на управление, по който и решенията, които се взеха в управленски стил. Аз смятам, че футболен клуб Левски, който ще направя малко, ще извините, че връщам нещата назад, който заварихме, беше фалирал във всяко едно естество. Футболно, морално и финансово. И беше фалирал от към подкрепа и присъствие също на привържениците и на стадионите. По стадионите нямаше тази масовост, която приляга на футболен клуб Левски. След това с работа през тази година и половина, да кажем, футболния клуб има три направления, по които според мен се отчитат резултатите. Едното от направлението и най-важното според мен е любовта, подкрепата, уважението на привържениците, която оказват. Ако трябва да слагаме оценки по шестобалната система, нали, това направление с тази масовост, тази любов и тази подкрепа и това следване на клуба и на не само на отбор, на клуб, на всички нас, ръководители, играчи, треньори, ако някъде казвам аз, да знаете, това важи за целия щаб. Не съм сам в дейността, която върша, нали, съжалявам, ако нали, в речта, но мога да сложа оценка на уважението, любовта и подкрепата на привържениците и помощта всяко 6 плюс даже. Във второто направление е финансовата страна. Там много лесно можем да видим нещата, защото клуба е, да кажем, около 18 милиона приблизително бюджет. Приход в клуба. Изразходван и бюджет към 12 милиона. И нещо около между 5 и 6 милиона е на печалба, която за български клуб сами си правите сметка каква работа е свършена и в това направление, затова там оценката ми е отличен. Не мога да сложа плюс, защото смятам, че Левски винаги може и още повече. Третото направление, което също е много важно, на фона, където бяхме под дъното и губехме, без да обиждаме някои отбори, даже от отбори, които вече ги няма и като съществуване на карта, губехме на Герена. Изградихме отбор, който върна любовта на хората към футбола, любовта към стила и играта на Левски, върна победите на Герена. След толкова години чакане и след толкова милиарди излети в клуба, нямахме титла, нито купа. Успя да спечели купата и то не в какви мачове. Сами ги гледахте и сами знаете, срещу най-силните отбори в България играхме полуфинал и финал. И то напълно заслужено стигнахме и до купа с игра, с това е стила, който се опитваме да налагаме и да променяме. Също така имахме негативна серия от дълго време срещу ЦСКА. Тази година, миналата година, която е важна, имахме, тази година нямаме мача още, имахме 4 мача, в които отбора успя да спечели 2 и да завърши 2 наравно, даже и не допусна гол. Което за дерби мачовете, така според мен от това по-точен показател, и мачовете с Лудогорец, сами ги гледахте, да не пресилвам нещата аз, но това е моето мнение. Играхме или по-добре, или равностойни. Имаше мачове, които и Лудогорец естествено имаха преимущество, но като клуб, като отбор стояхме на терена гордо, така както искат всички привърженици. Имахме и знаменити европейски вечери, въпреки че казах, което съм убеден в това, футболния Господ на наказа точно в мача с Хъмрон. Не че играхме слабо, не че не заслужава. Отстранихме преди това ПАОК, отбор, който надали скоро ще можем български отбор така лесно да го елиминира, и то си игра, и то със стил, без да изглеждаме грозно или по-опалченски, точно в стил Левски в двата мача. След това имахме една негативна серия, която наистина играта, доминацията, контрола на мача беше на лице, но резултатите бягаха и те бягаха според мен поради няколко причини, но едната основната беше нереализирането на ситуациите, които създавахме, и според мен другата основна причина, която аз изтъкваме, недостатъчната така усмивка на старшите треньора, когато идваше на Герена. Но това си беше мой проблем и моя грешка, че търпях тези ситуации или ги наблюдавах тези ситуации и не взех решението по-рано. Така че и по това направление, спорото юридическо,
айде да не съм такова, може да кажем 4-4+. И когато един клуб е получил, това са оценки, по които един клуб е получил такава възможност или такава, как да кажа, такава оценка за работа и такава работа са провели всички служители, платени служители като нас, като мен също, платени служители, които работим, а нашата задача е да работим и да вадим Левски от кълта. Нехме се отвалирал клуб, създадахме клуб, който вече е на главен път, не е на магистралата, трябва да остава да се качи на магистралата. Започнаха да се правят промени, които аз не съм съгласен. Ако беше в Англия, примерно, и тази оценка е получи или има ги реалните цифри, изпълнителният директор и може би и старши треньор щяха да получат нови договори с подобрени финансови условия. Защото футбола съм казал, че е бизнес. След това, другото нещо, което също не смятам за положително в клуба е доминиращата роля. Това е доминираща роля на спонсора в управителния съвет, където се взимат решенията. Там общо взето са двама служители на Палсбет и един на Левски. И така не могат да се взимат най-добрите решения. Преди повече от около една година точно имах среща с собственика на Палсбет Мило Борисов, с изпълнителния директор Вучо Петров, с Наско Сираков и с Иво Ивков. И около час и половина проведах разговор с не така от моя любовен тон, нали, както в момента говоря, и се опитах да обясня и да кажа, че това управление ще доведе рано или късно до проблеми. Начинът на управление не е това, което трябва да бъде за толкова голям и обичан клуб. Левски е по-различен клуб, не е клуб като другите. Защото видяхме, че през 13 години се наляха милиарди в този клуб и милиони и резултати и наследството, което се получи като играчи, като стадиони, като база, са даже и жалки за тези пари. Опитах се тогава след разговор час и половина, но изслушаха, ама така подобаващо, сигурно ми се смееха и вика, нека той да си казва каквото иска, пък ние ще си правим каквото си знаем, да си получава заплата и да стои тук. 5-6 месеца по-късно беше прословутата моята фраза, че идвам нещастлив в Нигерия. Това беше поредният опит официално да кажа проблемите в управленските ни проблеми, които започваха, и казах, че идвам нещастлив, защото, точно цитирах, защото в клуба има скандали и спорове. Попитахте ме как може да се решат. Казах, могат да се решат с разговори, срещи, за да можем да вървим напред. А една рана, когато не е промиш и когато не е така излекуваш, даже и да затвориш, тя рано или късно гнои. Тя излиза гноита отгоре, не може да стои отдолу. През този период имаше безброй напрежение между изпълнителния директор и генералния спонсор. И то напрежението бяха за сключените договори преди и договорите, които се даваха да се подписват с спонсорските договори. Да, ние получаваме вноски по договор и даже получаваме вноски напред от спонсора, но на края на миналата година примерно си изчистихме всички вноски, които бяхме получили напред. И този оттам дойде и голямо напрежение в клуба, където смятам, че собственика трябваше да се намеси много по-рано и да с разговори първоначално и с взимане на точната и правилната страна да спрем това напрежение, за да може да се тушират всякакви видове проблеми. Това беше всекидневни скандали. Първите скандали, които посъствах, които направи така и напрежението, което се създаде, беше изпълнителният директор, защото Левски имаше договор, който е бил подписан преди нашето идване, за който аз също не знаех, за управление от фирмата спонсор. Това е всякъде в света, по принцип, спонсора, правилата и на FIFA, и на UEFA, специално на UEFA, нямат право да доминират в управлението или да имат управленски договор, и което на този етап може би е бил продиктувано от това, че Левски е бил финансово много зле. Но да си спонсор, трябва и да си благороден. Да си спонсор, трябва да даваш и да контролираш евентуално къде отиват парите. А когато искаш да се мешиш в управлението, имаш договори, имаше спонсор, има договор за 10% от приходите, всички приходи в Левски. Казвам приходи, не печалби. Ако тази година 18 милиона са изкарани от клуба, печалбата, ако е 5 милиона 800 хиляди, трябва да отидат, без значение колко е, че от нея е на 5 милиона, а на 18 милиона 800 хиляди трябва да отидат в спонсор. След първите скандали, изпълнителният директор, които аз започнах тогава да гледам документи и да виждам
какво става в тези разговори, за да мога за себе си да имам яснота. Изпълнителният директор се стигна до там да, след като беше назначен до една-две седмици, да заплашваме, и това число и аз, когато се е навал, да заплашвам, че ще тръгнем. Заплашваме, че ще тръгнем, за да се реши проблем в полза на Левски. И той успя с разговори с собственика на Паунсбет, Мило Борисов, да махне от 10% да махне даренията, което щеше да е катастрофа. И щяхме веднага да стръгнем. От даренията на фенове да даваме пари на спонсора, щеше да имаше договор, но беше махнат след скандалите, които Ивков направи. Беше махната абонаментните и членски карти и таксите на дюш. Всички други постъпления, билети, магазин, трансфери до ден днешен се остана. Да, разговори, които съм водил, и Сираков казват, и може би и спонсора, че ние няма да си искаме тези пари. Но тези пари са фактурирани на Левски. Господин, примерно, Бошков също каза, че няма да си иска парите. По думите на Наско Сираков, Петър Хубчев е казал, че няма да си иска парите, ако му се плати сумата, която е около 400 000 лева, малко по-малко може би, и няма да си иска, няма да съди Левски за следващия период 1-2 години, и Левски му ги е платил парите, а Левски получи дело за 800 и повече хиляди лева да платиме. Казаното трябва да са, ако толкова държаха, да, че няма да се плащат тези пари, това беше най-лесно, да се подпишат документи, за да мога аз днес да нямам очи пред вас да ви казвам какво ще се случи в бъдеще. Да, дано ги предизвикам сега да опростят тези пари. Те ще бъдат в полза само на Левски. Но парите са фактурирани и са в клуба. И аз такива не искам да заробваме клуба с... Това е вече заробване нови задължения на клуба, защото утре тези фактури се отварят, те са дължими. Утре може да ви кажа, че ще го опростят, но на днешна дата не са опростени. Така че дано да предизвикам да бъдат опростени. Мисълта ми изчезна малко, съжалявам. И тогава започнаха първите така по-големи неразбирателства. Следващите бяха за прослутата LED система, която първоначално беше за така ще купят LED система на футболен клуб Левски. Това така и не се случи. И LED системата обикаля по цяла България и Левски не получава нищо от това, което знам аз от изпълнителния директор, не получава нищо от всички мачове други, освен на стадион Георги Аспарухов. И същевременно изплащаме част от LED системата футболен клуб Левски, не знам и до кога и по каква причина. Имаше непрестанни... Да, другата тема, която искам да подчертая, която ме засяга мен и се правя, че не чувам и не виждам, когато дойде трансфера на Роналдо, се каза, че се прави подарък на Мари Стоилов, се прави подарък футболиста Роналдо. Първо, този футболист, даже и да е подарък на Мари Стоилов, ако това е подарък, значи ще го разберете за какво става въпрос, той винаги е бил футболист на Левски и ще остане тук и вече струва доста пари на Роналдо. Така че той не е бил подарък на Мари Стоилов. На този футболист, фирмата спонсор, дава парите на Левски на заем, с дребна лихва и с 10% от бъдещ трансфер. Ако това е подарък, ето го подарък. Но и това бяха непоричните, непрестанните скандали, които се разразяваха и в спорове за чисто така финансовата гледна точка. Пак казвам, смятам, че собственика на клуба трябваше много по-рано да се намеси в ситуацията, въпреки моите разговори да тушираме конфликта също с Ивков, който имаха, защото не виждам голяма причина изпълнителният директор да бъде уволнен, след като имаме такава успешна година. Да, сигурно той греши много, аз също греша много, но работещите хора са там, за да могат да работят и правим грешки. Който не работи, той не прави грешки. Но като виждате всички резултати и ги виждаме всички ние, не виждах причина с хора, с които съм работил и които са постигал успехи и резултати. И сме работили то в изключително тежка атмосфера. Когато клуба беше фалирал, дължахме милиони пари и на играчи, и на хора, и на институции, и никъде не напускаха потелите да ходим. Имам чувство, че в момента, в който издърпахме, това вече бяхме ненужни.
Да ви кажа честно, не съм далече от мисълта. Казах го и на собственика. Беше такава ситуация в предния престой. Тогава бяхме аз, Сираков и Тодор Батков. По същия начин дълго време се опитваха да ме така убеждават, че трябва да поема клуба. Аз сам, спортнически клуб. Но, а пък иначе между ръководните фактори те се усмихваха и всичко беше цветя и рози. Така че ситуацията се повтаря, само че сега сме в друга тройка. Сега Ивков, следващия щях да бъда аз, след като от надзорния съвет не виждам никакъв смисъл някой член на надзорния съвет, който е представител на феновите. Избран много преди аз да дойде, даже не съм го и познавал. Нищо, че е от моя град, не съм го и познавал. И той да бъде сменен за това, че Сираков му обяснил какво мисли за работа, сигурно. Предполагам, не съм присъствал, за да съм сигурен, защото в България много често говорим какво ни е казано. Това ми се сега, в момента ми се изтъкват хиляди причини, примерно за Ивков, за това какво му били казали някой за някого. А те не са присъствали. И той излезнал и похвалил работата на изпълнителния директор. Ако затова сваляме представителя на феновите, не знам какво лошо е направил. Ами тогава той аз не съм доволен. И аз съм доволен от работата на изпълнителния директор, значи и аз трябва да бъда уволнен. Също не гледам по начина на управление, не гледам в посоката, която искат да гледам, да гледаме собственика. Значи аз си тръгвам, за да не ме питаш, що не си тръгна, като ни ти харесваше. Има опасност, ако продължавам, защото нито знам с кой ще управлявам. Това е най-малкото, което трябваше. С кой ще продължим, кои ще са управителни съвет, кои ще са надзорни или там, кои са водят, кой ще е изпълнителен директор. В последната седмица тези неща с мен не се изобщо не искаха да се намери решение и да се коментира. Да, сигурно, ако бяха ми казали, че ме взимат за треньорче тук или треньорче, щях да дойда да работя, но сега България има много треньори, нека да се вземат треньор. Аз дойдох с по-голяма мисъл. Не дойдох за да направя една победа или една загуба. Даже се стигна до там да ми предлагат да вода още един мач на Левски и след това да си ходят. Това беше вече върха на предложението. Даже, щом аз съм човек или между мен е Левски един мач и аз съм треньор за един мач. Днеска се обадих и на спонсорите от Паунсбет и на изпълнителния директор и на собственика, за да им кажа, че приключвам, за да чуят от мен, а не от медиите. От чисто уважителна гледна точка, че помагаха финансово и дават и сега дават пари напред. А пък собственика на Паунсбет беше по-благороден и ми предложи да остана до лятото. И аз приех с благородство тази длъжност. И аз къде на такова го попитах, господин Борисов, понеже те обичат да разказват за нашите лични разговори, господин Борисов, аз си мислих, че ще ми предложите, викам, нов 3-годишен договор. И той се очудих, ама аз не знам какви договори имаш, какви такова. Не, мислих, че ми предложите нов, ама вие пак сте благороден, 2 месеца ми предлагате да остана. И казах естествено, че се шегувам това, което казах, но беше доста неловка ситуация за него. Чакай, че си забрах нещо важно. Така, това беше от страна на благодарството и казах и проблемите, които имам. Спортно-технически съм нямал проблеми и никой не е пречил на отбора или на мен да си върша работа. В това число, ако трябва, както винаги съм честен, с Сираков винаги в футболното направление сме гледали винаги в една посока, винаги сме мислили еднакво и винаги сме работили даже и с вързани очи. В тази посока спортнически план нямах никакви проблеми. Но, примерно, проблемите, които идват в управлението на клуба, рано или късно те рефлектират и върху спортническата част. Имаше такъв случай, който на мен също Левски можеше да вземе футболист, но заради не си говорим един с друг и се караме и имаме разправи, едните не работиха достатъчно активно, за да бъде взет футболиста, другите накрая не се събрахме на една маса да седнем и трябваше да се плати дребна сума, за да може клуба евентуално да добие този, но казаха ми, че няма пари, аз приключих разговор. Макар че Левски в нормална ситуация, в работещ клуб е намирал много повече пари от тези, които бяха нужни, когато бяхме всички заедно на една маса. Защо тръгвам въпреки любовта на хората? Казах ви, не мога да отговоря под никаква форма на хората, освен с честност. Тези проблеми, ако не се решат
и не се решават, а те не се решават въпреки моите опити и скандал с ръководството преди година и нещо, не скандал, разговор на висок тон, изявление пред всички вас преди 6 месеца, опити да разговарям и с собственика да седнем и да изчистим нещата с Ивков, ако аз съм нужен, нали, за тази среща и аз можех да присъствам. Да, Ивков има много проблеми. Също да ви кажа и за Ивков. Никога не съм го познавал лично преди да почнем работа. Той беше назначен от Наско Сираков. По негово желание, по негова молба. Аз преди съм го виждал, здравей, здрасти, Иво, и един път или два пъти сме си говорили за малко по телефона, трябваше ми юридическа консултация на мене. Търсех една адвокатка, име на адвокатка търсех, той да ми помогне. А даже кафе не бяхме пили, докато не беше назначен за изпълнителния тренер. И така, че в работата опознах и него, и работата си. Да, виждам проблеми, които той има, но никой от никога това не е изобщо причина или някой към някой да е пришит. Стигна се до там в последните дни да ме пришиват и към определени фенски групировки. Ако има един фен да излезе в България и да каже, че аз съм обещавал, че аз съм обещавал нещо или участвам в някаква, в някаква комбинация за нещо. В комбинация. Не говоря за сложни неща. Комбинация за нещо. Маристов никога няма да работи за Левски повече. Така че, това е жалко. Попитах също и собственика. Добре, 13 години, когато не се връщах в Левски, постоянно първото ми условие беше да се върне Наско Сираков, защото така смятах, че с него най-лесно ще работим в направлението футбол. Тогава между нас, ти държал ли си има нещо, аз обещавал ли съм ти нещо, или ти да си ми обещавал нещо, между нас имало ли проблеми, никога. Ние даже не сме си говорили на тази тема. Но въпреки всичко, Мари Стоил слагаше условието и 3-4 пъти се проваляха моето връщане именно по тази причина, защото смятах, че това е най-добрият начин Левски да продължи да се развива и да излиза от тази срамна ситуация. С хилядите компромиси, с хилядите милиони, които са наляха в Левски, Левски за това стигна до тук. За това стигна до тук. И няма да съм аз този, който ще участва в заробването и в скандалите. Имам вече и днес, виждате, има скандали, започват скандали между привърженици, собственик и евентуално между фенските фракции. Очаквам следващите глупости да се случат. Затова това нещо трябва да се прекъсне. Днески трябва да цари мир между фракциите. И аз не мога да стоя на резервната скамейка и да гледам фенове как обиждат собственика или собственика как обижда феновете. Това не е в мой стил. Аз дойдох за обединение, аз не дойдох за разединение. След като не можем да седнем и да решим проблемите, даже последното нещо вчера, мисля, че беше вчера, да, имах разговор, заради любовта на хората и заради това мое присъствие, даже поставих на собственика, казах условия, по които бих останал да работя. Те бяха две много тежки условия, да ви кажа. Едното беше, първото условие беше да подмяна на управителния съвет с доминираща квота на футболен клуб Левски, с работещи хора в футболен клуб Левски, без да назовавам под никаква форма имена или желания мои. В това, че казах Ивко, примерно, не съм го казал, но ако трябва и аз можех да влезна, ако имам изобщо право, но казах работещи служители на ПФК Левски. Това беше едното условие, промяна, да има доминираща квота футболния клуб, за да може да защитаваме интереса на футболния клуб. И второто условие беше да продължим същия екип с Ивков да работим в клуба. И да се даде някакъв срок, според мен 6 месеца или една година, което сега вече го виждам, 6 месеца или една година, да се поставят конкретни цели и задачи. На изпълнителния директор, примерно това като финанси, печалба. На мен като тренер, примерно борба за титла или за купа. И ако ние ги приемем и подпишем, ако ние си свършим работа, ние сами трябваше или пък веднага трябваше да бъдем освободени тогава. Но в тази успешна година да се правят промени, според мен е абсолютно нелепо да тръгваме пак на тъмно. Или ако на ръководителите, така на висшето ръководство им трябва слуги, които да им подписват всякакви документи, няма да бъде с моето наблюдение отстрани. Изпълнителният директор, ако е слуга на клуба, това веднага води до тези 11 милиона, които ги криеха. И затова исках всичко да се знае точно. От първия ден. За да можат привържениците да обявим една обща идея. Ако бяхме седнали всички и обявим заедно кампанията за НАП, примерно сметката, треньори, ръководители, собственик, спонсор, фенски организации, организиране, никога не съм делял феновете на организиране или неорганизиране. Те са привърженици на Левски. Всички под една форма сме организирани, защото ходим по 3, 4, по 10 на матч. Даже и да не членуваме някак. Други членуваме в
3-4 организации или помагаме в 3-4. Никога не съм казвал давайте пари само там или плащайте това. Ако бяхме седнали заедно, обявиме, сметката щеше да има двойно и тройно повече пари. Така че в момента по това също е видно разединението. И аз ви казах, не си затварям очите. Сигурно има и други неща, които единственото нещо, което така, което може би малко не звучи както трябва, нека не звучи, най-много ме притеснява, че какво оставям? Точно това исках да кажа. Какво оставям? Оставяме първо един клуб, който след 2 месеца ще започне да направи страхотна голяма печалба от подмяната на спортната екипировка. Ще имаме нов спортен доставчик на екипировка. Очакваме печалби около 2-3 милиона. Оставяме футболисти, които струваха 0 лева, а преди 10-15 дена спорехме дали единия футболист струвал 4 или 5 милиона. Футболистите с огромна цена. Оставяме ситуация, в която отбора играй, според мен, да ни кажа, да ни изглежда нагло да кажа най-добрия футбол, един от най-добрия футбол в България. Не съм аз човека, който трябва да го казва. Журналисти и привърженици могат да го оценят, но това е моето мнение. Следва се друга кампания, която ще е неизбежна, след като тази година сме продали 6500 абонаментни карти за стадиона. Това е безпрецедент. Цяла България, ако се съберат, може и по 2 да ги умножат, сигурно няма да имат 6500 карти продадени. Това са новите абонаментни карти, които ги очакваме. Не смятам, че защото загубихме първите 3 месеца на януари в съвместна работа всички заедно. От януари, февруари, март ние ги загубихме. Аз също ги загубих спортническо естество. И клуба ги загуби. Може би няма да са 6500, но няма да е голяма разлика. Това са пак огромни приходи. Така че оставяме един клуб с изключително добро бъдеще и трябва просто да се разви. Оставям отбор. Казах, оставям отбор, който няма и не може никой от вас да си спомни матч, в който този отбор да се срамува. Говоря за водещите отбори. Нали, с малките отбори, като ни ги победим, винаги сме виновни. Нали. Няма матч, в който този отбор да не е изглеждал като отбор, срещу който и да е противник, който сме се срещнали през тази година. И да ни каже, че почти винаги сме ги натигравали. Ако не сме били, най-лошия случай равностойни. Но никога не сме били натигравани или жалки. Така че бъдещето е умно, а бъдещето е добро. Въпросът е да се взимат от тук нататък умни решения. Имате възможност за въпроси. Пробити и дигна ръка. Валери. Господин Стрилов, ориентирайте се по вашите думи. Съжалявам за израза, но ми изглежда, че сега една асоциация е на кришка на спонсорите. Така ли е? И всъщност контрола изглежда, че е в спонсорите, не толкова в мажоритарни собственик. И второ, според вас, способен ли една асоциация да изведе и да извади всъщност лекцията от това, което реално двамата в началото забравя? Аз, което заварих, не беше година и половина след управлението, не беше много приятно, нали, което заварих. Но аз лично смятам, че решението за махането на изпълнителния директор и неучастието, невзимането на отношение по скандалите, които течаха между спонсора и Ивков и изобщо в клуба, бяха особено за свалянето на Ивков. Сираков взе решение под натиск от спонсора. Макар, че той твърди, че не е така, но пое на ангажимента и вината върху себе си, което го очаквам. Но моето виждане, моето усещане, няма сила на света, която да ме помени, че той взе решение пред това. Другия проблем, който трябваше, казах му, и на него трябваше много по-рано да се намеси и да решим всички проблеми, ако искаме да работим заедно. Явно ние не искахме да работим заедно. Аз също имам всекидневни разправи и скандали с футболни разправи, имам пред за работата с господин Ивков и си ги решавам. С името на Левски, като служиш благото на Левски и такова, но с отлагането, с небъркането, с бездействието, особено с бездействие не могат да се решат проблемите. От тук нататък надявам се да могат с умни решения и точни ходове, не мога да гадая. Не искам да казвам вярвам, защото това е моят отбор Левски, аз съм фен. И пак казвам, ако бях в друг отбор отишъл, треньор, никога нямаше да ме интересуват какво е управлението, щях да си гледам треньорската работа, щях да работя, когато ми кажат довиждане, взимай си чумаданчето и си отивай.
си тръгвах, без да ме интересува как се управлява, кой дава парите, къде отиват. Това са неща, които другите клуб. Но това е моя клуб, клуб, от който исках да дойдох, за да го спасим. От първия ден се занимавах. Тогава в началото бяхме сами. Всички гледах, всеки се чудеше. Какво ще стане? Ще работят ли? Няма ли? Нямаш. Ще успеят ли? Няма ли? Ще се провалят ли? И чакаха да се провалим. Предполагам хора. Но това не е толкова страшно. Аз никога не ме е било страх от провала. Когато съм работил, аз съм ви казал. Така че не мога да гадая за бъдеще какво ще се случи. Очаквам на базата и на моите провокации, които в момента съм ги казвал, да се налеят много повече пари в клуба от страна на спонсора. Това го гледах след уволнението. Давам един пример. Футболист на Лески, който по наше време, преди да бъде уволнен, при Тодор Батко взимаше 8000 лева. Там нямаше по-големи. И му предлагахме нов договор. След уволнението получи договор за 18 000 евро. И така се започна. Си мислим, че парите решават проблеми. Казах, парите са средство да решиш проблемите. Но те не решават. Трябва някой, който знае, може да реши проблемите. Трябва да знаеш ти, можеш ти хора. Дано ни залитнем и в тази насока, защото през годината не се получава голямо надграждане, защото всички заедно, без да сме се оплаквали, нали, това не е причина, ние спазваме финансова дисциплина. Иначе сме взели всичко, което сме поискали, без последния случай, който ви казах, са финансовите възможности, за да нарешим, да нарушим бюджета. И отбора изглежда все по-уверено и по-уверено. Вестник Труд. Които днес не тръгват от днес по ваше желание, но смятате ли, че решените, които се каналното събрание от всичките събития в клуба, са причина за това да ви потикнат към това ваше решение, равно народно съдебно? Може и така да. Вече си мисля, че като ме познават като характер и като така начин на действие на манер, може да се взеха и в това, за да може спокойно аз да си тръгна, не да бъда уволняван, за да има други виновни. Нека аз да бъда виновен. Но никога не ме е било страх да бъда виновен от истината. Никога не ме е бил страх да бъда виновен от истината, когато става въпрос за Левски. Тя рано или късно побеждава. Изплува. И заставам с лицето си с... Така беше и като си тръгвах. Не случайно казах и прословутата фаза. Тогава рязаха ми пръст един по един. Когато предния път си тръгнах. Така че това беше, след като не искахме да коментираме заедно и да намерим решение на тези проблеми, а проблема не беше толкова голям. И проблемите в Левски, но управленските проблеми стигнаха до индивидуални проблеми, защото имаше непрестанни скандали, казах, и недоволство от работата на изпълнителния директор заради това, че защитаваше зверски интересите на Левски. Сигурно казвам и той допусна грешки и той трябваше може би да е по-гъвкав, но ние сме работещи хора и допускаме грешки. БНТ. Тя не е, връзката не е разрушена. Връзката не е разрушена. Връзката не е разрушена. Чакаме 13 години евентуално отново да поеме Телески. И последния ми въпрос е, винаги за вас феновете са били бъдещи. Може би има хора в фенове сега, които ще ги наречат предател, че предавате тях. Значи първо, връзката не е нарушена чисто в работен план в спортическо естество. В финансов план това показва, през всичките години казахме, пришивахте към този и към онзи. Или към тези и към онези. Нали? Но аз съм пришит към истината, това е моята истина. Моята истина. За друг може да е друга истината. Ако, нали, защото казваме случая за Ивков, забравих да кажа, ако Ивков беше откраднал или нещо скрил, документи или нещо правил, как се казва по-български, измами на гърба на Левски, аз щях да бъда първия, който ще го замерва с камък. Така че връзката в случая не мога, казах, да стоя, защото повече обичам Левски. А питам ме как ще стоя на следващия матч при положение, че скандират феновите обидни реплики или собственика се отнася с ненужното уважение към тях и става един... Това рано или късно ще прорасне в проблеми. А това, че някой по-добре истината след време да победи думата предател, защото и друг път са ме обиждали, когато съм идвал на Герена след като бях уволнен тогава, и то левскари познати, без да заслугуват на някой,
без да погледнат истината, аз за това казвам истината, по-добре да ме наричат предател с истината, отколкото предател, с който прикрива управлението в клуба. За втория. Ами да, може, не знам да ви кажа честно, може и да чака. Аз 13 години бягах именно от порочното управление, което имаше в клуба. Имаше случаи, в които се предлагаха бастословни пари, бастословни неща, други случаи ми се предлагаше, ме то всичко е решено, ела ти ще станеш шампион, това ме ще не мерси, аз шампион съм ставал, аз искам да работя на вас, викам треньор, ни ви трябва, щом прикриват. Така че не знам колко години ще чакаме, когато ми хареса управлението или когато ме поканят. Нали, те не могат да дойда без да ме поканят, който управлението. Обикновено, ако не ми харесва управлението, бързо приключват и разговорите. Така че това са неща, които не зависят само от мен. Аз ви казах условията, които поставих, за да продължа да работя в Левски. Продължаваме същия екип да ръководим чисто оперативно платените служители и доминация на футболния клуб в управителя. Просто и ясно. Нищо, предполагам, много тежки условия поставих, нали, за това нещо. Другото, платените служители сме тука, за да говорим когато работим. Не като на уволните да кажем, ама те ни даваха да работим. Да си мълчим, а като на уволният, тогава да кажем колко лош е бил Левски. Платените служители сме тука също да защитаваме клуба. Също така от финансова гледна точка Левски не могат, винаги са били особено в последната година коректни един към друг и нямал съм никакви проблеми. Левски ми е създал, Левски ми е дал ръка и всичко, което съм направил като футболист, треньор, първо го дължа на Левски. И затова искам да работя и затова съм толкова стриктен. А също така, за да напусна Левски, на мене ми струват доста пари, които стояха на моята сметка, само трябваше да се прехвърлят, нали, от клуба на моята сметка. И аз се отказвам от тези финанси. От тези финанси, но се отказвам също, защото тези пари ще останат в клуба. Те няма да дойдат сметката на моя. Тези пари ще останат в клуба. Така че мога... Темата финанси, защото България обикновено, когато плащат на някой, викат, ама ние му плащаме или ние му даваме много пари. За някой много, за някой малко, нали, кой какво получава. Но аз всички пари, където съм работил, всеки клуб съм изкарал повече от бюджета, който е на клуба. Моите пари и бюджетите на клуба винаги съм си ги изкарал и тази година, 22-а, е абсолютно показателна за това нещо. И няма клуб, който да съм работил, може да така да привърнете и да поразпитате, който да съм го оставил на минус. Така че и няколко милиона повече да бяха платили, пак щях да оставя клуба на... Обикновено в България всичките, които даваме парите, казваме, ние даваме парите, ние поръчаме музиката. Да, поръчаме музиката в Челготека. Но Левски е клуб на народа, Левски е любов. Левски е друг клуб. Там не можеш да поръчаш. А то поръчаш и то в футбола не се поръча музика, като ни го разбираш. Ти можеш да имаш и милиарди, но трябва да го разбираш. Ето, показателен е бизнесът, плана. Показателен. Това е, затова не искам да плача след това и да ма целят феновите на Левски с камъни. Защото тази любов ще се обърни в негативен план и именно не искам да бъда в тази посок. Ако не, поред моите виждане, може би са грешни. Може би са грешни. Аз не казвам, че са верни. Дойдох с моите си идеи, помните, никой не може да ме отклони и не може да ме отклони от това, което вярвам в футболен и в управленски пят. За сега се оказва, че са правилни всичките горе-долу, специално за Левски, когато съм работил, се оказва, че са правилни. А сега другите ми вече нататък дано да бъркам, но мисля, че клуба е на добра основа и може да тръгне много нагоре. Така че поне в една година напред, докато тези играчи, този отбор според мен е тук и не бъде разпродаден, тези играчи могат да държат високо ниво. След това вече не знам какво ще се добавя и каква селекция не могат да нося. Но този отбор може да се бори спокойно, али да ни прекаляваме за първата двойка или тройка до година. Без значение да избираме първа, втора или трета позиция. И то трябва да бъде задължително в първата тройка. Без така. И трябва да бъде, айде да си бъдем по-левскарски, да не бягаме от отговорност, да бъде в борбата за титлата. Това го казах вече много пъти,
че аз да бъда треньор. Това ми мога да, можех да го поема като ангажимент, че следващата година Левски ще се бори за титлата и ако не, естествено, щях да освободя сам треньорския пост. Но то не е важно какви ангажименти поздаваш, важно е дали, дали одобряваш нещо. Нова телевизия. Господин Дилов, неудобен ли се явявате за няколко в Левски и също така чисто всичко приемем, че генералният фонд при нас трябва да изпълнят вашето условие. Бихте ли се завърнали оставам или при тази комбинация, която ръководи Левски в момента, вие нямате място на следния бюджетно? Те имаха време да го изпълнят от вчера до днеска. Аз виждате, както виждате, аз мога да работя с всеки, затова поставих условия. За да, условията са, според мен, за да постигнем добри резултати, за да мога пред вас и пред всички фенове да отчета същата година, която или по-добра, или малко по-лоша година, която отчетах миналата година. На този етап аз нямам проблеми да работя с хората, които съм работил до сега. Но просто начинът не ми харесва. Значи, дребните детайли, дребните скандали, които витаяха около клуба, отбора и това естествено водят до разрушаване на големите работи. И рано или късно, не случайно ви казвам, всичко, резултатите започнаха да се чупват от деня, в който аз казах до някъде, че не съм щастлив. Да кажем, примерно там септември, октомври, не помня кога беше, точно септември, след казах, че не съм и започнаха негативните серии. Това се отразява. А това не го казах случайно. Казах го, за да предизвикам реакция. Имах разговор 6 месеца преди това с спонсора и с собственика. Но всеки си мисли, добре, той ще тук да работи, ние му плащаме, ще си взима добрите пари, примерно, и ще стои, но достатъчно ми е това стоя. И това, когато една обстановка не е здрава, тя се отразява на футболния, по моя термин, футболния Господ. Аз не искам футболния Господ повече да наказва и отбора, и привърженица. И аз да съм с затворено око. Или да прекъвам. Иначе нямам проблеми да работя с никой. А пък най-малко, ако ме питат, имам проблеми. Особено казах в спортническо естество, Сираков винаги ми е осигурявал всичко, което трябва, което е възможно, нали? Като и съм имал пълната свобода на действие и сме се разбирали с завършваща с без да си говорим даже. Но не съм съгласен с решението. Дарик Радио. Господин Стилов, преди време казвате, че няма да загубите битката за Левски, и която е извън терена се случва. А сега в ролята ли на привърженик, ще да водите битката за Левски? Не, ще продължа да гледам мачовете на Левски. Не ми се иска да вода битка, да може би след известен период си казвам мнението. Какво се случва, но там други битки не ми се иска да водя. Имах така желание, мечта да създадем Левски на Левскарите, където след години, след много време, първо да осигурим някакво финансиране на клуба, то е създадено сдружението, което да изплати дълговите на НАП. След Левскарските пари да си изплатим дълговите на НАП. Среща отпор и в хора, и в Левскари, което е напълно нормално, няма нищо ненормално. Това ми беше мечта след години, евентуално да станем клуб като Барселона, Реал Мадрид, Байерн Мюнхен, в този стил, затова съм гледал така в български вариант, нали? И привържениците да сами да избират кой да е президент. Това също според мен се оказа проблем за хора. Всички започна да се коментира думата акции прекалено много. Последните дни много често чувах думата акции, които много зле да ме притеснява. И чувах го от всички страни, в това число и от собственика, нали, акции, в това число и от фенове, в това число и от това. Думата акции според мен не беше най-важна. Акциите за мен винаги трябва да стоят или в едноличен, в някоя компания голяма, или ако могат да бъдат под някаква форма, но там има вече други притеснения в самия клуб или в някакво огромно сдружение. В притеснението да стоят клуба, че Тръст Синя България имал това. Но в момента, след като има спонсор, клуба работи добре, нямаше никакъв повод, няма никаква причина Сираков да не е приносител на акциите. След като клуба са осигурено спонсори и работещите варят достатъчно пари. Ако той не можеше да се справи или спонсора с тази задача, тогава трябваше да се търси другия вариант. Първият беше огромен инвеститор, който пропадна. Сега вариантът е Сираков и спонсора да намерят и работещите хора в клуба да варят пари. Ако и това не можеха да се справят, тогава вече акциите трябваше да преминат в клуба и да
да продължат работещите хора или платеници служители да изплащат задълженията, Сираков да си остане шеф на надзорния съвет и президент на клуба и евентуално да се чака нови спонсори или нови собственици. Портал. Ще излезете публично да обявите кои са основните виновници и да искате да има такива сериозни задължения, тъй като се говори, но така не се казва. Тези 10 години кой е човек, който най-много задължил клуба и оттам нататък започва да това сериозно проблем на всеки нива. И съжалявате ли преди това, че колко проблеми изброихте с генералния фондор, че си тръгвате чак сега на тези хора. Не, те, да, съжалявам, че не си тръгнах по-рано, но не искам постоянното извиване да си тръгвам или не, защото може би ще да бъде провокация да се решат тия проблеми. Ако моята глава беше целта да се реша с тях много по-рано да си тръгна, те не са чак толкова големи проблемите, защото утре ще излезнат и ще ви разкажат как са давали толкова милиона, как са давали толкова милиона, а половината милиони ги изкара Левски и ни на нас примерно. Прословутата лед система, където ви казах, ние си намирахме спонсори, а трябва да ги пращаме задължително да отидат в паузовете и парите после пак се връщат в Левски. Нали? Това беше случая с една реклама, откъдето почне най-големия скандал в Левски. Изпълнителният директор организира форма, под която намерихме минути на лед системата, които да бъдат платени, то минути на най-негледаните мачове, така да кажем. И тогава се сетиха, че цената била нашата, която сме се намерили до тогава, никой, те бяха свободни, била много по-малка, трябва задължително да иде спонсора и те е договорили по-голяма. И всички тези неща се препращат при спонсора и когато са на нашия стадион, се връщат при нас. От другите стадиони не печелим нищо. А беше казано, че лед системата ще бъде купена на Левски. А Левски в момента и изплаща част от лед система. Не знам по каква форма. Бяхме насрочили пресконференция, Сираков също искаше да седни. Накрая стигнахме, точно почваха вече така различията между тях. Имаше подмятания на думи между прословутите трансфери, дали са 2 или 3 милиона евро. И направи се прекалено много напрежение в клуба и аз по мое желание се отложи пресконференция казването. Имам ги всичките документи, ми ги бяха дали лично собственика Сираков, ми ги даде точно преди пресконференцията няколко дена. Мисля, че клуба ще ги изкара, за да не съм аз този вече при тръгването, който ги изкарва. Но между 4 и 6 милиона варираха задълженията за през годините ги е направил всеки собственик. Където Иво Тонев, примерно, когато са били там тройка, няма задължения към НАП са плащани, но там задълженията са за пробития сектор, които не знам точно, около 15-16 милиона или са колко, които са пак е задължаване на клуба с... Но няма да съм точен, трябва някой икономист да ги увери. При Васил Бошков мисля, че няма към... Не е намалил задълженията към НАП, но той пък е взел задълженията към него от... Мисля, че от за стадиона. Ама това трябва... Затова искаме Пепи Ганев да ги обясни, защото аз не съм много неясно. При Батков са около 4 милиона и нещо. При Спас Русев също на задължение 6-4 ли са. Ще бъркам сега, за да не говоря. И имаме задължения, естествено, направени в последните години, които може да се обяснят и да се кажат. Между другото, последната година е една от, да не влизам в такива подобни, една от годините, които сме плащали доста към НАП, но също приходите са огромни и данъците са. Даже беше начислени от цяла България за 4-5 години назад даренията, които Левски е получил, които са размер на 1,5 милиона, ни бяха начислени като... които се събраха, които не са плащани от всички общини в България. Към даренията, знаете, че се плащат данъците, се плащат в общините към 1,5 милиона допълнителни. Но неплащането на някои вноски беше, защото последната година неплащането на ДДС-то голяма част от... На задълженията към държавата беше, защото на живот и смърт трябваше да се взимат лицензи. Някои от месеца, които прескачахме плащането, беше за да се платят пари в случая, както изборихме
и то бяха милиони на футболисти наши, които отказваха да разсрочат договора на хора лицензионни, на двете огромни дела, които бяха за над 1 700 000 лева да се платят. Затова там някъде се предпочита чистената, но сега мисля, че нещата вече са в ред с договора, който имаме там и разбирателството с НАП. Господин Стоилов, след като сте поставили на масата условията си, за да останете в клуба, получихте ли изобщо някакъв отговор? Не. Вторият ми въпрос е във връзка с оценките, които давате, с оглед на всичко свързано с мажоритарен собственик. Вие каква оценка ви сте поставили за сегашния период, в който работите заедно? Ми първо, не съм получил отговор, аз ви отговорих. Второ, не смятам, че е много справедливо аз да давам оценка, но ще кажа моето мнение. След като клуба е толкова успешен, нормално е и собственика да е успешен, но след като се стигнаха до такива, за мен е съвсем елементарни сказа, огромната вина за това нещо да се случи е на собственика с бездействието и незимането на решение. Така че това ми е оценката. Макар че не знам аз дали имам право да давам оценка на собственика, но Гонг, така е. Господин Стилов, предвид решението, което се взеха от нас по сирата на общо събрание при няколко дни, във вашите очи той предаде Вилевски и как ви гледате на това, че от генералния спонсор прецените, че една удобния момент да бъде какво е вашето решение за това прещо, дали ще останете, дали ще си скърнете и от преди матч с Спартак София? Ами, първи въпрос беше... Вижте, аз според мене Сираков, въпреки казвам, че той твърди, той взе решението под натиск, на който не може да устои. Това е моето мнение. И предпочетие се вземат решението от страната за доброто на спонсора и на Левски сигурно. Същото нещо ме попита в един разговор господин Турбатков, още така може да го питате, когато аз отидах при него и поставих условия да върнем Наско Сираков и хората, които му даваха тогава все още пари, не бяха станали собственици, казаха така, фърляха телефони и казаха не, няма, това е, ти вика и не извиваш ръце, и викам не, аз поставям условия, които мисля, че Левски ще успее. И той ме попита лично, какво, виждаш какво става, какво е твоето мнение, какво да направя тебе или хората, които дават, ми помагат и дават парите. Аз му казах, гледай спонсора, треньор ще намериш. Тогава беше моето мнение така, той може да каже дали е верен отговор. Гледай спонсора, треньор ще намериш, това ми е отговора. Явно са предпочете, но аз твърдя, че това е моето мнение и усещане, почти съм убеден, че макар че Сираков лично пред мене каза, че не е за... Познавам го така, че той няма да каже, че според мене, че друг е. Но това беше... Не между него и Ивков нямаше такива неразривни проблеми. Изключително съм забелязал и в разговорите, които, че можеше да се стигне до решение. Второто, че обявиха по-рано това, аз от уважение към собствениците и хората, които помагах, реших да им се обада на единия и на другия, изпълнителен директор и другия, както информирах преди два дни и Сираков и мисля, че и Боримиров беше за моето решение, за да могат да имат, да знаят какво ще бъде. И казах вчера и условия и за да остана. За да му имам чисто човешки план и той въпроса за мен това е как да кажа, ние се благодарихме цяла година, казах, явно, че там трябва постоянно да се благодари, това е много важно на спонсора, даже имахме накрая така и шиковит разговор, че останали къщяхме да ходим на тебе на ръд, към аз съм там вече, няма проблем, заповядайте, когато искате, аз ще бъда там тази година, няма грижи, но това са неща, които изявления, за да си така, как да кажа точната дума, да намеря, да тушираме нещо или евентуално след като им се обажда, се мисля, че няма да кажа истината, може би и за това. И ще остане поредната благодарност. Аз съм благодарен за това, че помагах, дават пари напред и всичко, но пак казвам, за да помагаш и да си спонсор, ти трябва да бъдеш само спонсор. Никъде в световния футбол спонсора не участва в управлението. Може всичко да кажеш, може да си дал и милиарди, сигурно големите спонсори дават и повече, но футболният бизнес не е работа за всеки. За да дам и днеска дадах пример на феновете. Един от надзорния съвет на първия си матч, когато реши да гледа за Левски, играеме точно с Локомотив София, отида да гледа матча в Надежда, а той беше на Васил Левски.
Не е смешно, то не е смешно, то е плачевно и аз да продължавам да стоя с Левски. БНР. Господин Стилов, преди няколко дни предмет казахте, че ще остане към начало Левски, докато приемате и усещате подкрепата на феновете. Заради всички тези хора дошли днес на дъжда, какъв шанс ли нямаше да останете на начало Левски, поред лаш с ЦСКА и най-малкото да завършите сезона. И сега, след като вече си тръгвате, решението е взето, с вас приемат ли си помощниците ви и посочиха ли и поискаха ли от вас мнение, кой да бъде ваш наследник? Има предвид нас Кошерата, който е спортно полице в правата на Левски. Първо, аз казах, освен, че привържен се да снемат доверието или подкрепата към отбора си, имаше и второ условие. Да ми харесва управлението на клуба, ако помните добре, мисля, че така. А така, затова казвайте и двете условия да не минава през Видин за Варна. Аз си тръгвам заради второто условие. Първото, нямам думи. Няма и как да се отблагодаря на тези хора. Но не искам тези хора да ги разочаровам. И аз ще ги разочаровам. Аз. За разлика от много хора, смятам, че виждам напред в футбола и знам какво ще се случи. И много рядко ми се случва в футбола да не виждам нещата напред и да не знам какво ще се случи. И ако продължавам така, щях да ги разочаровам. По-добре да си тръгна сега, за да не ги разочаровам и да остане в тях някаква искрица. Другото е, чух, че ми предложихте един матч, тук изобщо не става въпрос ЦСКА, МСК и какво ще се промени. Има 10 дни до тогава. Преди предното ми уволнение бях уволнен точно на матча с Локомотив София и след 5 дена 6 играехме с ЦСКА на армията и завършихме на равен. Така че има отбор. Тогава отбора беше много по-разбитен заради травмите, заради контузените, заради бяхме в... И мисля, че много слаб така състав. Сега отбора е топ, изтекаха и наказанията. Имаме една контузия само в отбора. Момчетата побеждават, оставям го победител, оставям го с настроение отбор. Вие виждате как днеска видяхте вие всички как играе. Сега го харесва. Няма причина, по която казах, Марио Стоилов не е треньор за един матч. За мен никога не е бил един матч решаваш. Дали е победа, дали е загуба. И тези предложения, така, като се позамисля по-дълбоко, които ми бяха направени, разбрах колко много и не, нищо, че се шегувах за 3-годишния договор. Нали, това беше моят отговор. Благодаря, аз не съм за един матч или за един месец. Помощниците, току-що ги вчера им казах, че ще напусна, но току-що им казах, че моята, но исках матча, им казах да мислят за матча. Аз ще бъда най-щастливия човек, ако тези помощници или някой от тях преценят, че може да продължи да води Левски или да работят при следващия треньор, ако той ги покани. Защото все пак съм винаги Левски е бил моят отбор и предния път, като си тръгнах, с мен си тръгна Цанко и Саид, мисля, че бяхме. Саид беше скаут, даже той не беше треньор. Всички други останаха да работят клуба, значи показва, че клуба се е работил добре. И аз им казах на тях, изобщо не се съобразявайте с мене. Това е моят отбор, Левски е моят клуб и ще бъда най-щастливия човек, ако вие останете да работите. А пък ако бъде някой от вас избран от ръководството да води отбора, може да мисля, че това, което работихме тук година и половина, ще му е от някаква полза и ще бъда най-щастливия човек, ако той успя. Така остана Емил Велев. Той също успя и стана шампион, като беше мой помощник 4 години. Така че всички помощници са били поканени от мен, без значение, че някои от тях бяха на работа в клуба. Те не са дошли, защото някой ги е такова. Но момчетата трябва да останат, млади са, голяма част от тях са доста млади, има бъдеще да работят, да се обучават, така че не виждам причина те да напускат. Мисля, че без да сме много, не сме и коментирали тази тема, но почти съм сигурен в което ще ви кажа, Цанко ще напусне 100%, защото той никога не е искал, въпреки моите така му обида, да остава там, където е. Мисля, че и други хора може да искат. Сега потвърлиха няколко неща, ама казах, аз стоям на пресконференция. Моля, ни вземайте прибържени решения. А колкото до това, аз не съм много до следващия трен, не съм много добър съветник за тези неща. Моите виждания са много по-различни от много хора в футбола, когато избират